Николов, подаване към Георги Николов. Може ли той да стреля? Прави го Георги Николов. Достатъчно бързо придвижване в този случай от Георги Николов. Намери позиция между двама. Може сега да е доста по-комфортно за Добруджа. Лови, тима трябва да се бори до последния момент за своето оцеляване. Още едно центриране към наказателното поле. Гредата тук спасява Добруджа. Не се стигна до опасност. Това пък е ситуацията от преди секунди. Тук преминала над Челиков. След това рикошет и претенции за игра с ръка, която в крайна сметка е отсъдена. Ибрям бе замесен в ситуацията. Русинов срещу Ковачев. Изстрел на Русинов прати Ковачев в противоположния ъгъл и спортист Фоги открива резултата. Много мощно изпълнение на Илия Русинов, много прецизно насочено грешния ъгъл. Избра в тази ситуация Христо Ковачев. Пита извеждащо подаване Петко Ценков. Той е пресечен от Мирослав Пушкаров. Сега Георги Николов може да демонстрира скоростта си. Може ли да завърши Георги Николов в тази ситуация? Отговор е да. Топката преминава високо над вратата. Още веднъж първия шанс пред Георги Николов, в който той демонстрира добрата си скорост, за да завърши с левия крак. Още едно центриране. Георги Николов е тук вече. Георги Николов беше изключително близо до целта, доста по-близо. Янчо Андреев успял да отклони топката, след което отново Янчо Андреев на корнери. Да видим какво ще доведе неговото изпълнение. А то е хубаво центриране на близката града към Денислав Ангелов, нападателя на Добруджа. Не успя да реализира. Никол.